Това е разликата между тропическия и сидералния зодиак, защото между двата зодиака има доста съществена разлика. Когато за първи път зодиакът влиза като астрологическа терминология и започва да се използва от древните астролози, това е било по времето на Клавдий Птолемей. Този астролог, съставяйки тази координатна система зодиака, той дава име на зодиакалните знаци, които повтарят реалните съзвездия. Слага име на първият пролет месец, от който започва тропическия зодиак. Той му дава името Овен. След това Телеца, след това са Близнаците и така нататък, докато завършим с последното зодиакално съзвездие Риби. И минем през цялата календарна година. Какво обаче е особеното при него, че точно по негово време, когато той живее, тропическия и звездния зодиак съвпадат в точност. Тоест, зодиакалното съзвездие Овен съвпада с пролетното равноденствие. Това е било обаче на срещата тогава. Той е от новата ера. Има едно явление, това е така наречената прецесия. Прецесията е феномен, който е свързан с промяната на земната ос. Пролетното равноденствие започва да се измества с 1 градус назад. И така на всеки 75 години. Тоест времето от Птолемей до днес ние имаме 25 градуса разлика. Сега пролетното равноденствие при нас вече не е в Овен, а е в Риби.